95% от хората с високо кръвно налягане правят тази грешка всяка вечер. И после това държи тялото им напрегнато и това не позволява на кръвното да пада. И после много хора си мислят, че прекаляват със солта, че проблемът е в солта или че проблемът е във възрастта. Но истинската причина е, че ние натоварваме нервната система. Стоим до късно вечер на телефоните, гледаме до късно телевизия и всъщност си пълним главата с негативни новини и негативни мисли. И всъщност ние се интересуваме от чуждите животи по този начин. Ние се съобразяваме кой какво говори за нас и всъщност по този начин ние се държим в една вибрация, която не ни позволява тялото да се отпусне и кръвното не иска да пада. Но това не е най-лошото. Има още по-опасно нещо, което правим и всъщност то поддържа кръвното ни високо. Ако искаш да разбереш кое е, напиши в коментарите част 2 и утре ще направя второ видео и ще ви кажа коя е другата грешка, която е още по-опасна и тя държи кръвното ви високо.